Всички сме опитвали много продукти за отслабване. Но нов продукт, който поръсвате върху храната си, обещава да ви помогне да контролирате апетита си. Казва се Нидора. Здравният репортер Бет Галвин е тук, за да ни разкаже повече. Аманда, Рос, изглежда толкова просто. Всички казват, че за да отслабнем трябва да ядем по-малко и да се упражняваме повече. Но много от нас не могат да контролират количеството храна, което изяждат, и този продукт може да помогне. Той изпраща сигнал до мозъка, когато се храним, че вече сме заситени. И ядем поради всякакви причини. Винаги съм имала чувството, че искам да ям. Толкова е вкусно, че не мога да спра. Когато бяхме деца, ни учиха, че трябва да изяждаме всичко в чинията си. Но нов продукт за отслабване, наречен Нидора, ви обещава, че ще ви помогне да спрете преди да сте прияли. Не беше трудно да намерим доброволци, за да го тестват. Това, което ще направя, е да ви сложа маска. На 40 Лиса Портер влага много усилия в това да създаде оптимални условия в грижата за лицето в нейния салон за красота, но казва, че междувременно е забравила да се грижи за себе си. Всяка година качвам по 2-3 килограма. Вече наистина съм много пълна. Лиса започва диета и упражнения, но има нужда от малко помощ и смята, че това може да е Нидора. Нямам търпение да опитам Нидора, защото вече има мотивацията. Не се опитвам да сваля определен брой килограми. Реших, че няма да правя повече така. Опитвам се да отслабна по здравословен начин до тегло, с което се чувствам комфортно. Денис Бейкър се чувства добре след решението си да спре цигарите след повече от 40 години. Следващия месец стават 2 години. Той реши да замести цигарите с храна. През тези 2 години качих 8 килограма. Значи ти е било тежко? Да, беше ми тежко. Джоан Гипс, асистент във Фокс, се храни здравословно, но не може да контролира количеството, което изяжда. Изяждам всичко в чинията си и винаги взимам допълнително. Може да съм се нахранила, но е толкова вкусно, че искам още. Разработена от изследовател-невролог, Нидора ви позволява да ядете храната, която обичате. Просто поръсвате кристалите без вкус върху храната си, за да засилят аромата й. Това не е вълшебно хапче, но може да усили вкуса на храната ви, което ще ви помогне да направите каквото трябва, а именно да спрете да се храните, когато се заситите. Мисля, че това е интересна идея. Поръсваш нещо върху храната си и то засилва вкуса й. Това е страхотна концепция, ако хората не бяха толкова сложно устроени. Шерил Уилямс е диетолог в Центъра по сърдечно-съдова хирургия и участва в програмата Здраво сърце. Тя казва, че много хора ядат, когато не са гладни и продължават да се хранят, дори когато са се заситили. Те се опитват да запълнят някаква празнина с храна, но дори не усещат вкуса й. За много хора отношението към храната е много сложно. Не е толкова просто. Гладен съм, ям, заситих се, спирам. Ако беше толкова просто, нямаше да имаме епидемия от затлъстяване в страната. След месец с Нидора, Лиса Портер е свалила 8 кг и приготвя храни, за които е смятала, че никога няма да може да яде. Ще хапна от тази храна, но няма да преям. Сега Лиса може да се храни като останалите от семейството й. Чувствам се, с една дума, облегчена. Това е една част от живота ми, един аспект, който сега мога да контролирам. Денис Бейкър почти 2 месеца ползва Нидора. Свалих 11 килограма. Изглежда, той смята, че отслабването му има общо не само с тренировките, но и с поръсването на храната му с Нидора. Мога да кажа следното. Каквото и да правя се случва много добре. Не мога да кажа, че има нещо магическо в продукта. Знам само, че е огромен фактор за резултатите, които постигнах. Джоан Гипс казва, че също е била скептично настроена. Мислих, че това е един от онези продукти, които просто те карат да мислиш, че ще отслабнеш. Но само след 1 месец поръсване с Нидора, тя е отслабнала с 9 кг и дрехите й стоят много по-добре. Това, което знам е, че поръсвам храната си и ям по-малко. Джоан казва, че не е сигурна как действа Нидора. Все едно, каквото и да е, действа добре. Това е всичко, което има значение. Не мога да ви кажа как, просто знам, че подейства при мен. Нашите доброволци се съгласиха да ползват Нидора в продължение на 6 месеца, което препоръчва и компанията-производител за оптимални резултати. Всички отслабнаха, а по-късно започнаха и да тренират.
Чудото не се случи за една нощ, но всички успяха. Няколко от тях бяха скептични, но промениха мнението си. Очакваме с нетърпение да видим резултатите им. Благодаря!